предишното видео ви разказахме за реновираната пешеходна зона и обновения общински театър в град Кюстендил. Благодарение на програма Региони в растеж 2014-2020 година. Тук съм с директора на театъра Чавдар Ненов и имам огромното желание да го попитам как се случи. Изцяло се промени визията на театъра, фасади, дограми, топлоизолации, хидроизолации, отоплителната инсталация се подмени, ВиК инсталацията, вентилационната система, L-част. Кюстендилци, почитателите на театралното изкуство, дълго време да имаме един такъв прекрасен театър. Сградата е дом и на киното в Кюстендил. 2D, 3D прожекции от понеделник до неделя нон-стоп, от 10 сутринта до 10 вечерта. Пуканките също са много вкусни. А къде отивате? Ще ви помоля само да се завъртите и да дадете една голяма усмивка на папараците, които ви снимат в момента, и да знаете, всичко това се пази в архива на киното. Ще зарадваме над 1500 деца в седмицата преди Коледа, като освен, че ще могат да гледат децата куклен спектакъл, ще се срещнат лично с дядо Коледа, ще си получат подаръците и ще си получат също така индивидуалните снимки. Дядо Коледа обещал, ще дойде на място. Общински театър в Кюстендил се развива по този начин и... Благодаря, мисля, че децата го заслужават.